Познай какво се случи, когато този бик атакува коня. Много хора мислят, че конете са спокойни и миролюбиви животни, но днес ще откриеш, че когато се чувстват застрашени, те могат да се превърнат в някои от най-мощните войни в природата. Един единствен ритник може да промени съдбата на всяко животно, което се осмели да го безпокои. От вълци и мечки до агресивни бикове, пригответе се да видите невероятната отбранителна сила на тези на пръв поглед благородни животни. Леопард, много бърз ловец, се опитва да засада кон, който изглежда разсеян. Всеки би си помислил, че е лесна плячка, но леопардът не разполага с рефлексите на коня. Преди да може да скочи върху коня, получава толкова силен ритник, че е изхвърлен назад. Леопардът, въпреки че е яростен хищник, бяга изплашен. Едно единствено удар беше достатъчен, за да разбере, че конят не е лесна храна, а страшен противник. Гладна мечка се приближава към ято коне. Обикновено животните бягат от мечката, но тези коне решават да се бият заедно. Щом усетят натрапника, конете се насторяват на бой и се приближават към мечката. Мечката се опитва да остане устойчива, но силата на няколко коня, които бягат към нея, е твърде голяма. Мечката разбира, че това е битка, която няма как да спечели и бяга към гората, за да избегне нараняване от копитата на конете. Битката започва, когато вълк, опитен ловец, прави грешката да провокира кон. Вълкът вярва, че има предимство, но конят реагира с електрическа скорост. Конят не само се защитава, а минава в атака. Хваща вълка за краката и го удря с пълна ярост в земята. Вълкът, изненадан от бруталната сила, няма никакъв шанс да избяга. Това е бърз урок. Никога не подценява ядосан кон. В това видео виждаме мечка, която се опитва да се приближи до кон от към гърба, чакайки възможност да атакува. Но конят има много остри сетива и винаги знае къде се намира мечката. Всеки път, когато мечката прави крачка напред, конят показва задните си крака, готов да нанесе смъртоносен ритник. Мечката се колебае, отстъпва и опитва отново, но конят не отпуска охраната. Накрая мечката разбира, че този кон не е лесна плячка и се оттегля с празни ръце. В този клип вълк се опитва да улови малко теле. Въпреки това, един от конете, които пазят малкото животно, забелязва опасността и решава да се намеси. Конят не трябва да бяга. Просто върви към вълка с заплашителен поглед. Вълкът, като вижда размера и увереността на коня, започва да трепери. Той знае, че не може да спечели боя и решава да избяга, за да спаси живота си. Конят е спасил телето само със своето присъствие. Питбул, порода кучета, известна с агресивността си, започва да хапе и тормози кон. Конят се опитва да се измъкне, но кучето не спира и продължава тормоза. След продължително време, конят губи търпение и използва физическата си сила, за да сложи край на безпокойството. Това е тъжен, но реален момент, който ни напомня, че кучетата трябва да се държат далеч от конете, тъй като последните могат да бъдат смъртоносни, когато са принудени да се защитават от продължителна атака. Това е много любопитна среща, особено защото включва беззащитно животно. Кон се приближава към малка костенурка на земята. Конят се чувства неудобно или застрашен от странния обект, който се движи по земята. Без колебание, конят хваща костенурката отгоре с устата си и я хвърля далеч. Не е битка за живот и смърт, но показва, че конят защитава личното си пространство срещу всичко, което му се струва странно. В следващото видео виждаме овца, която се приближава твърде близо до задните крака на кон. Конят не желае компания и удря бърз ритник. Не е удар с цялата му сила, а ясно предупреждение. Овцата веднага разбира съобщението и бързо се отдалечава. Това е начинът, по който конете определят граници на своята територия. В тази част един кон проявява необичайна агресия към овца. Макар един човек да се опитва да се намеси, за да раздели животните, конят е твърде силен и бърз. Конят атакува овцата с уста, хваща краката и нанася силни удари. Този клип ни учи, че конете могат да имат много силен темперамент и не винаги са приятелски настроени към други селско-стопански животни, независимо колко са безобидни. Това е най-впечатляващата сцена от видеото. Голям и силен бик решава да нападне коня посред полето. Бикът сваля глава и се хвърля с рогата, но конят е по-умен. В доля от секундата конят завърта тялото си и нанася мощен ритник с задния си крак. Удрянето директно по главата на бика е с опустошителна сила. Бикът не полита във въздуха, а пада на земята като камък. Мигновено остава напълно неподвижен. Този клип доказва, че ритникът на кон може да спре дори и най-тежкото и агресивно животно. В този клип бик и кон се изправят лице в лице.
Бикът започва да тича към коня, за да го удари с рогата си, но конят се отдръпва и го избягва. След това конят се защитава и прави няколко движения с предните крака, за да провокира бика. Бикът отново се нахвърля, но конят се отдръпва и го избягва втори път. След няколко секунди бикът осъзнава, че конят е много по-силен, отколкото е мислил, и решава да се оттегли, като конят остава победител в тази битка. Козите са животни, които заради своята арогантност могат да допуснат сериозни гафове. В този случай много любопитна коза се поставя точно зад кон, който вече е ядосан. Конят не се колебае нито за секунда и изпраща директен ритник. Козата изхвърча във въздуха от удара. Въпреки че козата се изправя и изглежда, че иска да се предизвика отново, става ясно, че е научила болезнен урок. Никога не стой зад кон, ако не искаш да излетиш във въздуха. В тази среща малък Петел се опитва да дразни огромен кон. Конят, губейки търпение, се хвърля към птицата. Първо дава ритник във въздуха, за да я изплаши малко, но това е безполезно, затова конят обикаля терена и скача върху Петела, използвайки цялото си тегло. Както се очаква, Петелът няма начин да се защити срещу такава разлика в размер и сила. Това е окончателна демонстрация, че за кон няма дребен враг, когато реши да атакува. Камилата се опитва необмислено да нападне кон на открито поле. Конят с превъзходни рефлекси се приготвя и нанася ритник, който удря директно в устата на Камилата. Един удар беше достатъчен, за да спре Камилата и да му напомни кой командва на това място. Това е демонстрация на хирургична прецизност в използването на задните крака. Крокодил почивал спокойно на слънце, но направил грешката да го направи близо до ядто коне. Един от конете почувствал се застрашен, нападнал с ярост и нанесъл серия жестоки ритници по влечугото. Крокодилът, напълно изненадан и изплашен, се наложило бързо да избяга към другия край. Този клип доказва, че конете не се страхуват да се изправят дори срещу най-опасните хищници в реките. Това е много необичайна сцена, която изненада много хора. Кон се приближава до малки пиленца, които ходят по земята. Вместо да ги игнорира, конят хваща едно от тях и го поглъща. Въпреки че конете са тревопасни, понякога могат да проявят неочаквано поведение, като това. Това е момент, който разрушава идеята, че конете ядат само трева и ни показва много различна страна от тяхната природа.